Подобно на други пречиствателни станции за отпадъчни води, печелят пари от доставените отпадъчни води. Подгответе или използвайте съществуващ ретензионен резервоар с капацитет от половината до целия дневен обем на постъпващите отпадъчни води. Изпразнете в този резервоар отпадъчните води и утайките от превозните средства за събиране на отпадъци. Намалете замърсяването на отпадъчните води, преди да ги насочите към биологичните камери. За тази цел инсталирайте аерационно устройство, което ще намали прекомерния товар от замърсители чрез окислителни процеси. Инсталирането на плаващия аератор Aqua Vulcan е много лесно и отнема от 1 до 2 часа. Пускаме аератора на вода с кран, поставяме го в средата на резервоара и го прикрепяме към бреговете с въжета. Устройството е готово за работа. След като бъде пуснат, той интензивно смесва и аерира замърсените отпадъчни води, като ги освежава, намалява миризмите, избавя се от отровните газове и намалява количеството на замърсителите. Необходими са само 12 до 24 часа аериране, за да се пречистят концентрираните отпадъчни води, така че това да не се отрази неблагоприятно на работата на цялата пречиствателна станция. Процедурата е много лесна за изпълнение и е достъпна за повечето пречиствателни станции. Защо да прилагате това решение и да приемате инфилтрираните отпадъчни води на много по-високи нива? Изискванията на ЕС повишиха ефективността на прилагането на разпоредбите за отпадъчните води, събрани в недренажни резервоари, и утайките от утаителите на битовите пречиствателни станции. Това води до извозване на повече отпадъчни води и утайки от транспортните фирми за преработка на отпадъчни води. Пречиствателните станции за отпадъчни води могат лесно да увеличат приходите си чрез събиране на допълнителни отпадъчни води. Тарифите за извозваните отпадъчни води са значително по-високи от тези за отпадните води, които се изхвърлят по канализацията. Освен това, тарифите за извозваните отпадъчни води се определят на ниво местна власт и не изискват продължително договаряне с ВиК. Системните проверки, извършвани от общините, постоянно увеличават количеството на изнесените отпадъчни води. По този начин можете да увеличите приходите на пречиствателните станции за отпадъчни води, като приемате отпадъчни води на цени, които са няколко пъти по-високи. Инсталирайте аератора Aqua Vulcan, който се предлага в готов вид, и печелете пари от събирането на отпадъчни води.